И здравейте YouTube, аз съм дал зайка ми регистрацията, правя още един клип, няма да го качвам. Да не се предсак, защото смисъл не казвах някои работи. Значи първо задържи два една томбула, една томбула, в която ще те гледа, смисъл ще стане като на RP Games, тама, още двама ще снимат с мене. Там може са мои приятели или един от вас, значи пишете, записва се първи, втори и там до което число си искате, без 1000 такива, до 35 максим. Аз ще реша кое число, задължително да знаете български, да знаете как се крафтва всичко в Minecraft, без анализатор, шегувам се. Може всичко и може без някои неща, защото аз не знам как се крафтва, например, анализатор. Да, но... Това не трябваше да се случва. Окей, сега ще го правим. Да. Сега. Значи след малко ще го правим. И така, това е общо взето и... Къде... Чакайте, че... И аз пиша един глупство. Те... Офар, че сложи тази проръча ме кефи. И така. Ще го правим чан бонус. Окей, това не е сигурен. Окей. Има ли йога аспект? Ние малко ли аспект, естествено. Значи, сега ще ви покажа. Ето. Тука първи. И пак сбърках и на миналия клип така сбърках. Така, и тук първи, втори, там аз ще избера кой номер и ги пиша на табелките. Той знае кой се е записал, аз също ще ги проверя. И да, не го разбира, така ще изтеглям, значи пишете записа за 3, 4, 5, 6, 7 и до, максимум до 35. Да, надявам се да ви е харесало, какво да ви е харесало и така казах миналия клип, какво ви е харесало. Сега за един клип, който е съкачвал, какво ви е харесало, защото аз почти нищо направих сам.